Здравейте, приятели, и добре дошли в рубриката Киноакцент. Мястото, където ви срещам с интересни сериали, нови премиери и заглавия, които заслужават внимание. Днес на фокус е Страх над Нева, Огненият кръг. Сериал, който още с първото си описание носи усещане за мрак, напрежение и мистерия. Ритуални убийства, таен култ и Ленинград потънал в страх. Всичко това подсказва, че ни очаква сезон, който може да държи вниманието до самия край. Новият сезон на детективния трилър «Страх над Нева», озаглавен «Огненият кръг», влиза в априлската телевизионна и стриминг програма с ясна заявка да бъде едно от силните руски жанрови заглавия на сезона. Първите 4 епизода ще се появят в платформата Иви на 9 април 2026 година. Следващите 4 на 16 април, а телевизионната премиера по NTV е насрочена за 20 април. Вторият сезон е с общо 8 почти часови серии и отново залага на комбинацията от историческа атмосфера, криминално разследване и тревожна мистична интрига. В центъра на историята този път е Ленинград през лятото на 1970 година. Град, който изглежда подреден и рационален, но под повърхността му започва да пулсира нещо тъмно и необяснимо. След шокиращ инцидент във вътрешния двор на научно-изследователски институт, където 3 души загиват пред очите на десетки свидетели по време на загадъчен ритуал, страхът бързо прераства в обществена паника. Именно тук сериалът прави най-силния си ход. Той не разчита само на криминална загадка, а изгражда усещане за надвиснала опасност, която е едновременно човешка, идеологическа и почти митологична. Разследването отново повежда майор Чубин, изигран от Антон Хабаров, персонаж, който вече е разпознаваем за зрителите като аналитичен, съсредоточен и психологически прецизен следовател. До него застава капитан Фьодоров от Москва, в чиято роля е Андрей Фролов, единственият помощник, на когото Чубин може реално да разчита. Според обявените детайли, двамата ще се изправят не просто срещу поредица от ритуални убийства, а срещу следа, която води към древен езически култ и поставя въпроса дали става дума за завръщане на Чернобог или за нова, още по-опасна форма на зло. Точно тук се крие и потенциалът на Огненият кръг да задържи вниманието на по-широка публика. Сериалът не се опитва да бъде само ретро-кримка, нито само мистичен трилър. Той работи на границата между няколко жанра – следствена драма, психологически трилър, окултна загадка и историческа реконструкция на СССР от 70-те. Тази жанрова смес създава усещане за по-висок залог. Зрителят не просто иска да разбере кой стои зад престъпленията, а и каква е логиката на един свят, в който ритуалът, страхът и властта започват да се преплитат. Маркетингово сериалът е позициониран много умно. От една страна има силно разпознаваеми лица в главните роли, а от друга – сюжет, който използва доказано работещи елементи. Мрачен Ленинград, серия символни убийства, следовател с нестандартно мислене и усещане, че зад всичко стои организация с дълбоки корени. Това е формула, която говори едновременно на публиката на класическите руски детективи и на зрителите, които търсят по-модерен, атмосферичен трилър с по-плътна митология. Допълнителен интерес създава и поддържащият актьорски състав, в който влизат Карина Разумовская, Виктория Заболотная, Евгения Лъкова, Евгений Серзин, Сергей Яценюк, Александър Нестеров, Андрей Шарков, Роман Грибков и Милана Бру. Зад камерата отново застава Иля Максимов, работил и по първата част на проекта, а продукцията е реализирана от студия Роял съвместно с Иви и НТВ. Това също е знак за приемственост. Новият сезон не идва като рязко ребрандиране, а като естествено надграждане на вече изградената вселена на Страх над Нева. Именно този тип последователност често е решаващ за вторите сезони. Зрителят иска познато ядро, но и по-голям мащаб, по-високи залози и по-заплетена загадка. По наличната информация, Огненият кръг се стреми да даде точно това. Най-силното обещание на новите епизоди обаче остава атмосферата. Ленинград от 1970 година. Научни институти, Невски проспект, дипломатическа линия, странни обреди и древни текстове за култове.
Всичко това звучи като внимателно подредена сцена за сериал, който иска не просто да разкаже престъпление, а да внуши заплаха. А когато в центъра стои следовател, убеден, че пред него няма обикновено съвпадение, напрежението автоматично се качва на друго ниво. Това е и причината "Страх над Нева", огненият кръг, да изглежда като заглавие с потенциал не само за стабилна гледаемост, но и за силен разговор сред феновете на криминалните и мрачни исторически сериали. Ако първият сезон е изградил доверие към света и героите, вторият очевидно иска да отвори вратата към нещо по-голямо, по-опасно и по-зловещо. И точно това е най-добрият тип обещание за продължение. Не просто нов случай, а ново ниво на страха. Това беше всичко за днес. Ако видеото ви е било интересно, подкрепете канала с лайк, абонамент и камбанка, за да не пропускате следващите ни киноакценти. А вие, бихте ли гледали "Страх над Нева", огненият кръг? Споделете в коментарите. До скоро!